Здравейте, уважаеми зрители! Видяли сте в заглавието, може би, едно от най-чаканите видеа, свързано с, разбира се, продължението на FIFA, а именно наречено EAFC 24. Сигурен съм, че много от вас ще продължават да казват на тази игра FIFA или новата FIFA. И като казах EAFC 24, само преди да започнем, ако искате да си вземете играта на, може би, не може би, то би трябвало, това да е наистина възможно най-ниската цена в България, можете да го направите от Озон. Вече има за приордър от няколко седмици, като, знаете, когато има игра на приордър, тя е намалена, но може да получите намаление на намалението. Ако използвате моят код WIKI24, получавате още 4% отстъпка на самото намаление, което се е лал и, както казах, най-ниската цена в България. Първият линк в описанието има, разбира се, той сега има и за компютър, за конзоли, общо цето кода важи навсякъде. Навсякъде става въпрос за EFC 24. И като казах описанието, там са всички важни линкове, свързани с мен. Може да ме последите в Instagram, там при 20 000 посетители ще има giveaway, така че общо цето от вас зависи кога ще го пусна този giveaway. Много сме близко до тази цифра. TikTok, Discord, да не изреждам абсолютно всичко, както казах, цялата информация, свързана с моите социални мрежи, е в описанието. И, разбира се, преди да започнем, ако искате още много видеа, свързани с новата игра, постоянно като има инфо, аз да го споделям с вас, също така да казвам и моето мнение на тази тема. Може да цъкнете палчето нагоре, да видим дали ще съберем над 2000 харесвания за това видео. Новите в канала, ако ви кефи съдържанието, може да се абонирате с бутона абониране или subscribe, зависи на какъв език ви е, и така няма да изпускате следващите видеа. А при излизането на EAFC 24, много от вас чудиха, ще се завръщам ли във фута? Да, не просто ще се завърна във фут, отново ще има Road to Glory, отново само играта да излезе ще има живот и здраве постоянно, ама постоянно стримове, както казах, абонирайте се, цъкнете още нагоре, ако нямате търпение за тях. Последното, което казваме, благодаря на хората, които съпортват мен и цялостно канала. В момента виждате списък с всички донейтери от един от стримовете. Винаги, когато някой донейтне на стрим, впоследствие се вижда и във видео малко по-натам. Така, боя на хората, които стават членове на канала, ако искате да го направите, това може да се случи от бутона станете член или join, зависи на какъв език ви е настроен YouTube. Естествено, плащате на месец, така че нека да стават членове само хора, които имат възможност и искат да ме подкрепят. Това наистина е най-голямата подкрепа, която мога да получа от вас. Сега знаете какво се случи през последната близо година в канала. Мечтата на Чакарини просто. Човек, тази поредица съвсем спокойно мога да заявя, че направо си промени канала. Оставете това, че много нови хора научиха за канала, хора, които обожават кариерите, хора, които пишат изключително позитивни коментари. Не искам само да се хваля, но да, ако видите коментарите под всеки един епизод, всеки сезон от Нещата на Чакарини, ще видите хората колко много се кефят на тази хера. Дори хора, които принципно не гледат кариери, но ми казаха, брат, тази кариера не изпускам епизод, което мен супер много ме мотивира. И искам аз да си призная, че за първи път, въобще откакто играя в без значение на професионално ниво, непрофесионално ниво, за първи път аз съм по-хайпнат за инфо, свързано с кариерата, в случая този трейлър, който ще бъде свързан с този мод. И ако един път кажа свързан, ще ми е за първи път. А да, за първи път от толкова много години аз съм по-хайпнат за видеото свързано с кариерата, отколкото видеята свързани с фута и като цяло геймплея. Това видео от EA буквално при няколко минути го пуснаха и е близо, колко е? 6.53, близо 7 минути. Не знам какво да очаквам. Може би най-много съм хайпнат за това да видя потвърждение ще има ли действително онлайн кариера. Това беше най-големия слух, най-разпространения слуха, който най-много също така хайфаше хората, но пък те и може да ни знаят с други неща. Окей, това ако го няма, може да ни покажат нещо съвсем различно. Не искам да гадая, искам единствено в този момент да цъкна плей и да започне въпросното видео, защото най-накрая получихме така дълго очакваното видео с официална информация от EA какво ще представлява кариерата, или както сте видяли в заглавието, новата кариера в EAFC 24. Не съм гледал видеото, сега това ще ми е буквално истинската реакция, защото, нали, не искам да има такива случаи, предварително съм гледал видеото, след това да пусна реакция и да се правя, че някакви неща ги научавам за първи път. Буквално сега, за първи път, много се повтарям това видео. Нищо. това е от хайпа, пичове. Човек, направо да започваме, нямам търпение. Какво става? Добре. Виждаме Гвардиола, Ван Дайк. Имате субтитри. Отново са поканили двама от EA, които ще ни разкажат. Явно тези двама конкретно работят по този мод, кариерата. И ето в субтитрите се го пише всичко, което ще бъде ново при менеджер кариер мода. А не, той започваме с менеджер кариер. Явно те са ги разделили, което е нормално. Първо ще ни говорят за кариерата като менеджер, после може би кариерата като играч, което, нали, има огромни
въпроси. Ще има ли мечтата на Чекарини в EA FC 24 или иска да бъде продължена в FIFA 23? Очаквам отново вашите коментари. Това ще бъде много важно. Коментарите искам да скок. Искам 500 коментара само на тема мечтата на Чекарини къде да бъде. Да се продължи ли на FIFA 23 или изцяло в EA FC 24 да измислим нова история. Айде! Да, all the way. Ще говорят... Човек, сега съм го гледал. А действително не съм го гледал това видео. Разделили са ги да говорят за кариерата като менеджер и тази като играч. Едва ли всъщност много трудно се досетиш? Какво толкова флексвам с това нещо, съм се досетил преди тях. Така, айде, я съм много ексайтнат. О, чакте. Я вижте церемонията. Церемонията за златната топка. What? По този начин ли ще се човек? What? Представете си Чакарини или сина му Чакарини Джуниор. Секунда, това трябва да се върне. Вижте. Човек, златната топка, Фигу и Ривалдо, ако правилно съм ги разпознал, ще връчат златна топка, нека да познаем, може би на Халан, защото както е лице на играта. Но започваме брутално още в 20-та секунда. Извинявам се, много пъти ще цъкам пауза, просто съм хайпнат, ето го Ривалдо, ето е сцената. Кой е този? Този не знам кой е, може би аз не го разпознавам, или просто е сложен рандъм човек, не знам наистина. Но само като виж балон, мале. Две. Извинявам се за толкова, че толкова пъти ще цъкам пауза. И отново, искам да не изпусна абсолютно нищо от този трейлър. Виждаме в момента съблекаването на Сити, където Гвардиола по такъв начин явно треньора ще има такива сцени, както се наричат, където ще наблюдаваме наставленията на треньора в съблекаването, в случая някакви тактически указания тук. Ега ти якото човек. Има много промени, добре, треньорите се поздравяват, искам... Да, започваме с кариерата като менеджер, окей? Чакайте, така ще можем да гледаме матча ли? Това камера, мисъл, каква е тази камера? Я напишете и вие в коментарите, може би сега ще ни обяснат, но вижте, това, доколкото видях е Клоп, нали? Ще можем така да наблюдаваме матча? What? Извинявам се, просто не искам отново, пак казвам, да изпускам нищо свързано и с менюто, за 35 секунди цъкнах много паузи, но да. Добре, тук реално са менеджерите. Гвардиола. Алегри, добре. Така. Ето отново тази камера. Добре, тактиките. Тази камера също е готина. Треньорите най-накрая ще има нещо по-различно. Няма, доколкото разбирам аз, да кажем Чакарини ще даде някакви тактики на отбора си или Клоп, съответно играчите ще ги разбират по различен начин. Вижте какво пише, че треньорите ще имат огромно значение, той ще влияят много на отбора и по това по какъв начин те ще научат техните тактики, дали въобще ще ги научат, ще ги разберат, айде. Има различни бонуси. Така, добре. Треньори на вратарите. Ще има повече треньори. Найс. Искаме това, искаме още много нови неща в кариерата, защото това има потенциал да най-великият мод в играта. Добре. Тази анимация имаше. Да, я да видим тренировките. Три нови неща, свързани с подготовката за матча. Тренинг планове, репорти някакви ще има и матча реди тренинг, каквото и да означава това. Може би последните тренировки. Не съм много сигурен. Сега ще видим, направо да видим, да не говоря на изус. Така. Да, за сигурни, че играчите ще играят на 100%, трябва да си ги поддържате във форма. Добре. До този момент доста ми харесват нещата, които виждам. Така е, може се апдейт на тренировките.
Я да видим. Те могат да се получват един вид... може би ще получавате инфо за отборите, срещу които ще играете. Съответно, нали, има хора, които са ги проучили, гледали са им последните мачове и така нататък. И вие спрямо това да прецените какви да бъдат вашите тактики, нещата стават все по-реални и все повече се доближават до това, което виждаме в истинския футбол. А конкретно за този мод, кое е най-важното? Естествено, че е реализма. Найс. Но няма да ви лъжа, по-хайпнат съм за втората част от... До тук видях уникални неща, by the way. Не очаквах да видя чак толкова позитивни неща, защото бях без очаквания, така винаги е по-добре. Но за втората част, където ще обясняват за кариерата с един играч, ето там ще е фън определено. Да, обясняват, примерно ето на матч репортите, ако играете срещу Реал Мадрид, ще се пазите от техните контратаки, които са супер бързи, да не кажа най-добрите света. Ето сега пример, относно репорта за даден матч, ако са ви казали, че вашият опонент ще е с пак да бъс тактика. Да видим какво следва тогава. Да, ще знаете, че ви трябват повече пасове, което съответно може би ще ви накара да използвате играчи с по-добри пасове, по-креативни играчи. Ето и плейстайловете се намесват, найс. Това ще промени играта. Видяхте ли колко важни са тренировките, човек? Как буквално това, което се тренираше на тренировка, се повтори в истинския матч? Ега ти якото. Дано да естествено да е така, както го обясняват. Дано. Не мога вярвам, съм толкова хайпнат от видео за UFC 24. Защото тези видеа никога не ги вземам толкова несериозно. Още какво е новото? О, да гледаме мачовете, само че да, това, което всъщност се оказа, че вече може да се направи на кариерата с Барселона с темовите, ако не я гледате, аз вече показах какъв е начина и на FIFA 23 да гледате мачовете, но да видим, тук вече ще има конкретен мод, той ще си имате, няма да е нужно там да локвате на, нали знаете как става, локвате на вратар, примерно, който не е в титулярния състав и така се гледат мачовете, но тук ще си има специален мод и няма да е нужно цялото това нещо да се прави, я да видим. А, вижте, ще може се едно сте на трибуните да гледате. What? А, ето. Или ще мога да гледате от тъч линията. Значи това е в началото, което ни показаха. Яко. Човек, това е в началото, което ни показаха за Клоп. Значи съм познал, ще можете да гледате и от такава камера. Буквално се едно сте треньори на тъч линията. Я напишете в коментарите, вие ще се възползвате ли от тази опция. Леле. Обаче не знам доколко добре ще се вижда. Ей така и чекарини ще без нея. Ето, дори не сме говорили до този момент за кариерата с играч и сега мисля, че се насочват на там. Горе-долу са ги разделили по... Горе-долу... Да, горе-долу кажа още един път, но по 3 минутки за плеер, той за играч, за кариерата с играч, толкова се хайпне, че наистина не мога да говоря, и по 3 минутки за кариерата с отбор. Тоест менеджер. Така. Добре. Как ще идеш в Ливърпул? То ми всичко е също. Ще имам агент? Чакай, не готов ли е да има агент в UFC 24? Дори кариерата сега ще имате агент. What? Да. Той се грижи за нас и за нашата кариера. Окей. Да видим обжективите. Да, казва, че дават пример. Футболистите сте да започнете от по-ниска лига и след това евентуално да стигнете до Ливърпул. Както примерно Чакарини би започнал, ако всичко започне от начало, разбира се. От по-ниско първенство и крайната цел отново да е Барселона. Пример. Просто давам пример. Не казвам, че е така. Ясно. Ето, ако сте нападател, това може да означава, че ви трябват 15 гола за сезона, евентуално да можете да направите следващата стъпка във вашата кариера. Примерно. Ще имате някакви обжективи, това е готино. Не само обжективи по време на матча, а и обжективи от вашия агент. Мисля, че поне аз го разбирам по този начин.
А, има... Да, ще се фокусира върху тия плейстайлове, за които се говореше и преди. Така. О, тук ще се отключват плейстайлове. Ще има плейстайл плюс. Добре. Но не си иска още нови неща да видя за плеер кариерата, човек. Значи това ако го отключим, ще мога да дриблираме като Вини или да имаме удари като Халанд. Това не знам. Всъщност яко е разнообразява нещата, но аз ако искам Чакарини Джуниор да си е оригинален. Да си е оригинален. Да си е той, да не копирам никой, да не копирам движенията на Халанд или на Вини. Какво става тогава? Не го отключвам ли? Не знам аз какво се случва. А, нова камера има ли? Има ли? Има ли? Това е много голям въпрос и по време на стримовете това обсъждахме с чата, че е нужна наистина още по-добра камера в, пак ще да кажа, но от FIFA, в EFC 24. Я да видим отговор на този въпрос. Така. One on one, добре. Къде е камерата? Това ли? Реално просто в one-on-one ситуациите едно в едно сте със защитник, може би ще се зумва леко, ще има. Але, аз очаквах тотално нова камера, бе, брат. Добре, я да видим все пак. Тук не съм чак толкова впечатлен, честно казано. Очаквах много повече за камерата. Динамичните моменти. Ще има нови анимации. О, добре, това за което... Видяхте ли това евентуално при титла, може би ще има с буса обиколка по града, там сред феновете, както се случва и в истинския живот. Това е готино, добавили са, ама то беше време да добавят нови анимации, нови сцени. Ето я и церемонията по връчването на златната топка, тук може би в по-големи детайли ще ни покажат. Я да видим. Ривалдо? Аха, ето го бе! Ей, представете си Чакарини с костюма, мали! Това ще е голяма класа! Това ще е голяма класа! Ето, човек, за този момент! За този момент обаче Чакарини да е там, само заради това си трябва да взема играта. Ривалдо му, мали! Това ще е зверско. Това ще е зверско, човек. Но това ли беше? За... добре, това е било пичове. Честно казано, нещо неочаквано. За кариерата с менеджер съм доста по-хайпнат от нещата, които ни показаха там. При кариерата с играч, понеже това е по-важното за мен. Повярвайте ми, отново ще има кариера с играч. Отново, но очаквах повече от камерата. Напишете вие в коментарите, не очаквате ли повече, докато примерно за менеджера получихме изцяло нова камера. Ще можете да гледате от трибуните, ценно сте наказани, примерно менеджера получил червен картон. Ще можете да гледате от тъч линията, буквално ценно сте истински менеджер, докато какво толкова получихме за кариерата с един играч, окей, имаме церемонията златна топка, имаме нови анимации, плейстайловете са апгрейднати и нали, камерата е леко апгрейдната в някакви one-on-one ситуации, може би и самата про камера ще е апгрейдната, не знам. Но някак си, аз хубаво казах преди малко, че нямах никакви очаквания, но явно тайно съм се надявал кариерата с играч да получи много по-вау инфо. И все пак съм хайпнат. След това, което изгледахте, напишете вие в коментарите какво мислите цялостно, ако мога да оценя от 1 до 10 колко давам на това видео, което ни представи новите неща, нова кариера в EFC 24, може би 7,5 от 10. Така им 7,5 от 10, защото все си мисля, че кариерата с един играч може да бъде апгрейдната повече. И другото, което е, тук не се обяснява, но ако отново нашия отбор го няма, националния отбор, това означава ли, че аз пак няма да имам шанс за златната топка? Защото това е главната причина, някои от вас все още не са разбрали, че Чакарини да не е получил в мечтата на Чакарини златна топка, защото няма как това да стане реално. Няма как и да съм национал. Силно се надявам националния отбор да го има. Хайпнат съм, гарантирам ви едно нещо и то е, че, нали, живот и здраве, кариера си играч, Чакарини. Той вие ще решите де, но ако искате в EFC 24 такава кариера, ще я получите 100%. А надявам се, че видеото ви е било полезно, било ви е забавно. Сега в коментарите ще прочета всеки един какво искрено мислите и вие. Доволни ли сте от това видео, което ни предоставиха за новата кариера, новите неща по-скоро? Кое ви хайпна, кое не ви изкефи чак толкова? Аз поделих при мен кое е положението, кои неща ми харесаха и кои не чак толкова. И от тук нататък вече очакваме естествено още
нова информация, предполагам, че ще имаме и направо вече цял матч, геймплей, истински, а не такива отразени моменти. Ще реагирам и на това нещо, ако се случи, а вие цъкнете палчето нагоре, ако искате при всяко следващо инфо от EA аз да споделям информацията с вас и да давам мнение и като цяло, ако тези видеа ви харесват. Не забравяйте, че стримовете продължават. Очаквам ви, понякога има дори по два стрима, един през деня, един вечерта. Има стрим по рейдици, Чакрини Джуниор, брутално стигнахме полуфинал шампионска лига, Чакрини Джуниор вече 96 рейтинг, а кариерата с Барселона велика, кариерата с Левски супер, човек има 3 кариери само на стримове в момента. Така че след стримовете, за да не ги изпуснете, виждаме се отново съвсем скоро. Чао, чао! Finna jump, top when I speak, all cap with the speech till they caught up in the rapture. I'm so out of line with the phrase game. Let's take a break, been a long day. Hit your line, what you fall through with the light sticks.